Дядо ми беше земјоделец и се смееше. Ама да ти кажа, аз понеже също съм от село Да, и моя дядо същото казваше. да, ама и така е. И татко ми, понеже ние си гледахме земя, Да, там беше такава аграрна. да, Едно време беше АПК, взеха ни земята така. и направиха общо полета с разните неща, където могат там да се раждат. Да, И викам му, защото от сутрин до вечер нямаш почивка, нямаш личен живот. да. Добре. Голем грозба. Да не къса. Това е сладко. Това е сладко, нашето е кисело още. Това решиха последно. О, тук тия са такова да вадрите, даже кажем, kad dojda da ne stane, da stapa, даже ja da isvala, da Я и горе не се качих да ви да иска така. Леле, то е приказно. Я тук, ако го имам това нещо, я няма да се разграда. Яли, пили, пеяли, ама се долу по убу, така. Да. Значи водата, че убу. Я, Мария, как ще да видиш Банско? Я сега ще видиш Банско. Банско ще види. Его там, Банско. Да, бе, той е като на глан. Вика се върни от кучи там кафялото, вика това е Банско. Значи в подножието на гората имам тук. Да. Айде си заградил кай му е. А летно време тук ладно. Да, ладно е тук. А и тази вода се спира и се пуска. Тя си отгоре тече, тя се тече постоянно. Се спира, вика пуска, да пусна нагоре. Вода копаме от 2 км близо. Я копаме 3. Маркуч оттам и тук чака. А на нас си е вътре извира. А вас вие во тамо, къде ще трябва? Местото това. След това в Маркуч. Не, Това е от моя. Водата ни е идеално за пиене. не ти е Ама родил откъде? Орел, Откъде Мария, е водохващането? да бери Орел. Над ветераните отгоре. Там стоямо ги Идам за 2 минути. спира колите за нарушение. Какво возиш? Ще ми карам слив. Значи това е най-класната ръке. Да. Направо е приказна. Мария да те слика, да ти дам ти да обращаш. Ти кажу, става на Мауро. Да, така е. Овде е местото измислено, за да се одмори, за почива човек. Да. Викам на Палестов, ако аз имам това нещо, аз няма да седа в града. Тук ще седа. Ама той не идва да почива, той идва да работи. Ма, виж. Да, тежко. На писаната църква
Там открия гробница от времето на Филип II Македонски и гробове, македонски пари и повече не са кажали. Има там някои После се заташка. После се затлачи оти. Не дава да много да се дума Да. за македонските работи. Или пак ја речат тракиско е. А прво викаше Тракиско, за прв паш тука и на Хераклија Сентики Петрич и там И таму викаат. И там прво си кажа, Тракис. че е римско, А сега гробови на македонските се цареви. кажа дека се од македонските цареви. Да, така е тоа. Не можеш сега веќе тракиски да водиш. Тракија нема култура толку. Нема толку. Нема идентификација таа култура. Така. И тука се не може се да Ovo je iskasno, njemu mu jedna vlast. Ili ako se toliko da mu je, može da ratko iska. ето тука Перин, там го гледаш на Да. горе алпийската част. А и убаво да се погоди топло време. Ако бика и половина вода. Во резерварот идете, во Sada чешмата. kad preliva, дора тук и върна вънка. Да. И пълни баката. На едната, на другата да заполива. А за поливање, ова ви е за пиење. За пиење и дал. Тихомир, Мария, един скромен дар от мен и от фолклорна група Пирински глас за Тихомир и семейството му. С най-добри чувства и уважение. Бъдете благословени. Ако да сте живи и здрави, ви благодариме. Благодариме Бог да ви дава още Благодариме. много. Е, така. Още Да сте много живи и здрави. Бог да е винаги с вас и с Амин. нас. Амин. И да се срещаме И да пееме все на живи и такива здрави. хубави места и да ни се Амин. отварят сърцата за песни и за хубави мисли. Амин. Благодариме и Уште ще... многу Амин. години. Да, Да се благодариме и, среќаваме живи и здрави. и Бог да излева още много песни за љубовта, за... Между другото, Да, много от текстовете са ми песни. така. Моите планинарки ми казаха така: абе, Сашка, защо всичките тия песни не ги събереш в една книжка? И те ми дадаха идеята да ги съберат тук, Да. в тая книжка. И много от текстовете ми са авторски и песни. И най-хубавото, което аз харесвам, Аха, коя е е омилена? песен за майката, Айде да я видим, да я чуеме. където аз искам да прочета. Тя е напишена за вашата майка, За моята майка, да. И не само за моята майка, за сите майки. за сите майки. Само Да. момент, съдържанието ще видя да не прелиствам така си. Беше на 70. Всеки има родна майка, вече с побеляла коса. Карате да наведеш глава и да чуеш нейните мъдри слова. Тази жена майка се отдала на деца и внуци. С песен искам да благодаря на тази, що ни е родила. Знам, че тази песен, мамо, няма нищо да ти върне. Така. Думите като снежинките на огъня ще стопят. Аз искам, мамо, да ти благодаря, Многу убаво. Много Да сте че ме живи и има здрави. на тази земя. Убаво. Да сте живи и Убаво. здрави, благодариме за И аз за благодаря, оваа цена. че ви има и вас. Да. Нека се што да сте запишува живи и биде здрави. за Божја слава. Дай Боже. Да, да, бај. Супер, благодариме. И други? не стигна време. На корицата, това е каменица, голяма каменица. Това е Тевното езеро. Аха. И аз съм- ми се препи. Че такова, тук съм се качвала на голема каменица, а пък виж, че тя се отразява в Тоа е езеро планинско езеро, практично. А Планинско. тук съм хванала от хижа Яворов изгрева на слънцето. Горе се съм Много качила и слънцето наистина зазорява. Така съм се постарала поне картините да са хубави. Вътре може да не е толкова качествено, но Даже не труда. Така е. Да. Инспирацијата од Бога сте даже ще ви кажа тук в едно от стихчето, което е посветено на любовта.
В Петрич спечелихме първо място с моята акордеонистка за авторска песен, на Стариградска песен. Браво. Така че още веднъж заповядайте. Благодарам, живи и здрави. И благодаря за внимание. Ако да сте живи и здрави. Сядай. Сядам. Айде. Айде, Хайде, Риса. айде да сте живи и Айде, здрави. живи и здрави. Да е Живи и благословена здрави. кутия. Амен. Седне. Sad тук ще да пием, па седне. Дека За Ристо нема. Нема Еве за ти, јас Ристо. не пием, таман. Има да си ще Айде. Хайде, ма. Айде, живи. Ајде, живи и здрави, Живи и здрави. да се собираме по-често Амен, така. амен, амен. Да ве чува. Бог да ни чува и това. Най-вече. Горан тук вика какви са тия големи суфли дека правите, оти там да се пусна по интернет там. Вика, че дойдам, вика, декември месец, че дойда и ја, вика, на една суфра, да ми пея, вика, тия песни, убави песни. Така е. Айде и със Стоичка да се чуем. Ајде, на здравје, да сте живи и здрави. Айде. Ајде, Господа, дава се и се занимава. Амен. Повеќе се Айде и сте. здрави, всичко хубаво желаем. Амин Боже. Много бала. Ами там отишли тук. От сини сливи. А, од сливите е, значи. Много бала. Што ми правите, бе? Кај сте? Здраво, живо. Убај деца. Убави, Убај. водиме другия Кај акордеонист сте ми? на групата. Здраво, јас сум Тима, да сте ми живи и здрави. Супер. Имате сега засилување. Оха. Се снајдовте? Само двајца сте? Двајца сме, може да дойде и ще един. Па добро. Да. Снага ми А не бе? Така. очи ми са Значи да пишеш с камерата, знаеш, ако седнеш с смартфона, че да пишеш, за да пратне на Горан Данев.
Pa ne za tebe. Това, който не е бил, нали? Чекай. Той не е пил. Ще ви изпратиме документа. Убай, да сте ми живи и здрави. Следващия път да дойдете с преспиване, с препиване и Бог да бъде с вас навсякъде. Айде, да сте ми живи и здрави. Живи и здрави, се не убаво. Да дойдете и вие в Скопие да пеете. Па че дойде Е, така. Следващия път няма се измъжи. Така ли? Че спите Ще тук, дойдем, да ако даде пиеме, Господ да на Свети Димитри, ако ще биде. Е, така. Да си ми жива. Може ќе дојдам во октомври, ако даде много Господ. ни беше приятно. И тогаш ќе спијаме на вечер, ќе пееме, ќе пиеме. И ќе ме вози друг човек и тогаш ќе можеме. Да се радостни живи и здрави. Така е, да. Да, и да си. И до Айде. зори, да пееме до зори. Дори дава Господ любов во срцето. И на вас. Не, така е. Додека Ете го. сме живи, Екам да не и другото имаш. Склучното се. Земавме се. и аз тука оставих то. Прашав во кофата да ја делиме со тие што ги собираме. Не, там ти си наберат. Ти си наберат. Е, как се сети? Там ти си наберат. Айде, Айде, поздрав. слънце се спрело над Пирина. Над Пирина. Ако да сте живи, здрави, благословени. Ајде. Да ви изпратим с хубава песен. Убаво. И се семејствата благословени. Всичките, Мария. Амин Боже. Амин. Јара Кијава, како е гушнав? До вечера доматки има, там Тико салата. си снимаш? Снимам. Колко урожай тук има. Градина. Яко ябълче. Е, видно. Зелено. Зелени ябълче. Јабачки. Това Иван не може да ги прибере.